Крайно време е съветската теза за славянска писменост и език да бъдат изхвърлени от българската история. За това призовава Дора Апостолова. Въпреки че е инвалид и почти неподвижна, тя не спря през годините да показва заблудите в нашата история. Дора Апостолова Райкова е политически философ, историк, преподавател, учен и журналист. Живее в Финландия от 1984 година. Работила е като преподавател в Хелзинкски университет, Института за популярни знания Хелзинки, Мадридски университет, университетите на Питсбърг и Мичиган в Съединените щати. Тя пише като политически анализатор за няколко западноевропейски и американски медии. Статията си, посветена на 24 май, Апостолова започва с цитат на академик Дмитрий Лихачов. Не е нужно да се измислят това, което не е било. Никаква велика история Русия не е имала. Създателите на митовете за историята на Русия са Петър I и Екатерина II. Цивилизацията в блатата и горите на Московието се е появила през 13 век с идването на християнските проповедници от цивилизования Киев. Но още във времето на Петър I московските боляри неистово са се съпротивлявали на новото, като представили за аргумент своето невежество. Не искаме киевски проповедници. Те там в Киев всички са книжни плъхове, при тях даже жените им четат. Академик Дмитрий Лихачов е виден руски историк по 20 век и световно известен и признат учен. Той не противопоставя Киев на Москва, а говори за друго, за книжовните връзки на Москва с Киевска Рус, откъдето е и началото на Русия, а също и на руската култура въобще. Историята учи, че киевският княз Светослав I през 10 век води войни с Византия и прави два неуспешни опита да завладее България, тогава намираща се под византийско иго. Оттам той научава за съществуването на българската писменост и започва да пренася българска книжнина в Киев. Така Киев се цивилизова покрай България, която се смята за върхова цивилизация в Европа през ранното средновековие. След падането на България под турско робство, нашите духовници и същевременно учители, заедно с огромна част от създадената до тогава наша книжнина, бягат и се спасяват в Киев. Начело на Киевската патриаршия застава български патриарх. След това постепенно българската книжнина се пренася и в Москва. Трябва да се отбележи, че българи още от 11 век застават начело на Киевската църква. Митрополитите на Киев са българи от болярския род Цамблак, Йоан I и от 1004 до 1038 година Киприян Цамблак от 1376 до 1406 и Григорий Цамблак от 1415 до 1419 година. А Киприян Цамблак на 6 октомври 1379 година е обявен за митрополит на цяла Русия. До края на 15 век цялата тогавашна Рус, от Киев до Москва, говори на старобългарски език и ползва старобългарската книжнина. До Екатерина II Русия счита България за своя майка и първообраз. При Екатерина II започва подем, самостоятелно развитие и разширяване на Русия, като център и се пренася от Киев в Москва. 2 века след като България и Византия не съществуват като държави и византийската и българската цивилизация са унищожени след превземането на Балканите от селджукските турци, Русия започва да се самоназовава Третия Рим. За това може да се прочете в забележителния научен труд на професор Николай Генчев «Българската култура 14-19 век», излязъл през 80-те години. До голяма степен това е описано още в история славяно-българска на Паисий. Всичко останало са тези от времето на комунизма, казва Дора Апостолова и посочва, че тогава нашата история се е списвала в Москва. Москва, която е възнамерявала да ни направи 17-та съветска република. Петър I и Екатерина II правят Русия голяма империя с центрове и Петербург и Москва. Майка България е вече забравена. Тя не съществува дори като петно на географската карта на Европа. Русия взема мястото на Византия и, както вече казахме, нарича себе си Третия Рим. В руската история по съветско време не се пишеше нищо за цивилизационната роля на България, а напротив, говореше се, че Русия е получила писмеността и книжовността си директно от Византия.
Едва в края на 80-те години, когато започва перестройката, академик Лихачов първи разкъсва тамата в руската история и разказва за огромното влияние на България в нея. Българите черпят своята култура от Византия, но бързо се изравняват с нея. Византия и България по онова време, със своята книжнина, са връх в европейската цивилизация. В статията си Дора Апостолова обръща внимание и на един малко популярен факт, а именно, че истинските славяни сега са само украинците и поляците. Руснаците не са славяни, а азиатци, смесица от много народи. Например, външният министър на руския президент Путин Сергей Лавров е с майка арменка и баща грузинец. Макар създадената от Кирил и Методий азбука да и политически акт, насочен към западните славяни с специфичните звуци и букви Ш, Щ, Ч, Ц, Ю и Я, българите не са славяни по кръв. Езикът им също не е славянски. На Балканите, без никакви научни доказателства, битува мнението, че тракийската писменост е една от най-старите в света, създадена е била преди египетската. Апостолова изтъква факта, че всъщност първата й професия е археолог-траколог и от ъгъла на най-точната историческа наука, археологията, тя заявява, че това твърдение не е научно. Нещо повече, тракийска писменост не е имало. Траките са пишели с рисунки по златни и сребърни съдове, които се считат за най-красиви и ненадминати в историята на световното древно изкуство, чийто център е бил в днешните български земи. Траките са първата и основна цивилизация на Европа. Когато идва Рим на Балканите, голяма част от траките се романизират под въздействието на високата писмена римска цивилизация, а по-късно, когато се създава кирилицата, те, под въздействие на новата писменост, създаваща нова, високо развита цивилизация, се вливат в българската народност, като започват да говорят български език и пишат на новата писменост. Чрез изследвания на ДНК е доказано, че 75% от гените ни са тракийски. Според българския историк, медиевист, археолог и епиграф Васил Златарски, останал като едно от най-големите имена на българската медиевистика, със своята тритомна история на българската държава през средните векове, както българската народност, така и българският език в етимологическо отношение е компилация на езиците на трите етноса – траки, българи и славяни. Също държавата ни е наречена България, не заради това, че аспаруховите българи са доминиращи като население. Те са били една малка група, а за това, че те са градители на държавността. Те изграждат държавните институции въз основа на предишния си опит от Велика Волжка България, една от най-забележителните и добре изградени държави в ранното средновековие. Не случайно техните забележителни държавнически действия са признати от най-могъщата империя тогава – Византия. Когато Климент Охридски идва в България и адаптира глаголицата на Кирил и Методий за българските условия, приспособява и опростява сложните знаци на глаголицата за масово образование и създава кирилицата, която пък ражда в златния век на България при Симеон огромна книжнина на новия български език. С кирилицата по-късно се цивилизоват руският и сръбският народ. Това ни дава основание да говорим за българска писменост, а не за славянска. Славянска писменост и славянски език са съветски тези, спуснати на режима на БКП от Москва под ръководната роля на КПСС. Писмеността е най-голямото оръжие на цивилизацията. Тези народи, които са нямали писменост, винаги са били претопявани от писмени цивилизации. Българите са били в началото варвари, нямали писменост, били са езичници. Но те извършват подвиг, като за кратко време си създават писменост и от варвари стават цивилизован народ. Така бързо се нареждат на нивото на ромеи и римляни. Затова ромеи и римляни, които са били големи и стари писмени цивилизации, са ни мразели. Затова сме и уникален народ. Както вече споменахме, писмеността ни е политически акт на Византия, но геният в случая е великият държавник цар Борис I. Той усеща силата на писмеността за цивилизационното издигане и сплотяване на народа му и кани учениците на Кирил и Методий в България, създава им пълни условия да творят, да откриват училища и университети и за бройни години образоват целия народ.
Дори най-простият селянин, включително и свинарят Ивайло, са знаели да четат и да пишат. Това положение го няма никъде в Европа. Грамотните народи тогава са били два – византийци и българи. Борис I с указ налага християнството като единна религия и така религията и писмеността духовно обединяват всички етноси и още през 885 година ние се наричаме българи – единен народ, върхова цивилизация на Европа и с огромен дял в европейската културна съкровищница. Това е подкрепено с хиляди наши и гръцки писмени исторически извори. Същото е потвърдено от най-точната историческа наука – археологията. С поставяне на основата на писмената българска цивилизация, Борис I успява да запази България и българския народ от асимилация от Византия, считана в ранното средновековие за най-високата и основна цивилизация на Европа. При това Византия е наш непосредствен съсед, с който България води почти непрестанна война, за да се запази като държава и народ. Писмената ни култура обаче е тази, която в крайна сметка запазва българския народ от асимилация и ни дава възможност да развием своя върхова култура в Европа. Добре е да се знае, че в Европа има стари центрове по балканистика и българистика. Например, държави като Франция, Англия, Германия и Австрия, които не приемат съветските тези, а казват истината още в 70-те години на миналия век. Като древен народ, ние българите имаме и древен език, познат с две форми – старобългарски и новобългарски, подобно на гръцкия, познат с старогръцки катаревус и новогръцки димотики. Езикът на Паисий е старобългарският, на него той дава началото на българското възраждане. След него започва да се развива съвременният български език. Днес широко се спекулира за така наречения македонски писмен език. За него Дора Апостолова посочва, че е създаден след 1945 година в Москва, в лабораторията на съветския професор Бернщайн и под диригентската палка на Сталин, като това е съгласувано и с БКП. Така се ражда невероятната мутация, наречена македонски език, и се налага от Югославската комунистическа партия на сила в Титова Македония с голямата помощ на БКП и мъдрото ръководство на КПСС. Писмената му форма е изкуствено създадена на базата на някои местни наречия, напълнени с сръбски и турски думи, и която етимологично и стилистично няма връзка с говоримия език. Но говоримо изцяло се запазва автентичният български език. Тази голяма изкуствено създадена разлика между говорим и писмен език и наложена с насилнически методи, според известния българист, австриецът професор Ото Кронштайнер, основател на школата Залцбургска българистика, измъчва съзнанието и македонците и по това време те получават масово психически проблеми. Днес обаче възниква въпросът защо учебниците ни по история, вестниците и електронните ни издания продължават да са пълни със съветските тези за славянската писменост и славянския език. Отговорът е ясен, казва Апостолова, и предлага единственото обяснение на този феномен – защото комунистите остават да управляват и след 1989 година. Под диригентската палка на Москва те продължават да пълнят нашето хуманитарно образование със свои стари комунистически преподавателски кадри и да държат народа ни духовно изостанало от другата Европа. След освобождението от 5-вековно турско робство, обезкръвен, със сринати от поробителя паметници, нашият народ започва от нулата да гради своята държава. Благодарение на това си велико минало, огромна книжнина и писмена памет, той извършва подвиг, успява бързо да се вдигне от руините, изгражда съвременна България и бързо намира своето място в семейството на европейските народи и високата цивилизация на Европа. Сега сме поставени пред подобно предизвикателство. Нужно е ново списване на историята ни и бързо излизане от съветско-азиатското мислене. Това не може да се направи без просвета, както Паисий го е вършил. Ние можем да възстановим истинския блясък на държавата си само ако ползваме и прилагаме развития опит на Европа, така както нашите революционери от Възраждането са го правили. Те изучават и прилагат тогавашния опит на Европа. Това са идеите на Френската революция за равенство, свобода, независимост и справедливост, които стават и идеи на българското възраждане. За да повторим подвига на нашите деди от Възраждането, е необходимо да ликвидираме олигархията
и да декомунизираме живота си, като по този начин ще свалим трайно комунистите от власт и ще пратим в небитието на историята. Български приятели, не забравяйте, че вие сте най-древната от съществуващите днес културни нации. И то не само в Европа, но и в света. Миналото погълна античността, Древният Рим, Гърция и така нататък. Но България остана като жива отломка от древната европейска култура, най-древната отломка. И за това трябва да я съхраним. Та днешна България да бъде не само последната отломка от миналото, но и първата от бъдещето. Първата култура, която ще прекрачи в третото хилядолетие и ще понесе културата към бъдещето. Българите тичат най-отпред с този факел, за да го запалят в третото хилядолетие. Нека не забравяме за това. И нека не забравяме, че една малка нация може да се прослави не с военните си успехи, а единствено с постиженията си в областта на културата. Тази култура започва от Кирил и Методий и трябва да остане книжна култура до края на своя живот. Единственото спасение е пълна смяна на неолибералната олигархична система от прехода с нейния антипод, тази на социалната и правовата държава, както е в Европа, посочва Дора Апостолова. Правовата държава по естествен начин ще ликвидира мутроолигархията, ще извърши ново преразпределение на собствеността и ще върне справедливостта в обществото, като по този начин ще отвори вратите за построяване на социална държава в България и ще я пази от разрушаване и деградация. С социалната държава България ще възвърне националния си дух и памет, ще възстанови икономиката си, човешките си ресурси и ще създаде висок стандарт и благосъстояние на всеки член на обществото. Само така родината ни ще бъде достойна страна и член на общото семейство на европейските народи.